И здравейте всички от YouTube, аз съм Върм 961. И това в момента е играта Few, която си я взех на лятната разпродажба на Steam. И каква е тази лятна разпродажба? Влезте в Steam и ще разберете. Има доста игри, които са на голямо намаление, на много по-евтини цени, на 75%, дори 80%. Just Cause франчайза е само на 6 евро, доколкото видях, така че Just Cause 1 и 2 са на много евтина цена, и има други интересни игри, които са евтини. Това е до 22 юли, те постоянно ще пускат по нови игри на намаление през това време. Това е играта Few, както казах. Какво е интересно за тази игра? Взех я само за 2 евро. И другото интересно нещо е, че... какво? Можете свободно да се разхождате из мапа. Просто е така, и да си дрифтите, което е най-якото. В смисъл, ако може в една игра... Да, ако може в една игра да ви бъсне камион в отсрещното, това е страхотно. Но играта е добра, мен ми харесва. Но сега идва момента, в който ще ви кажа да не си я купувате. Защо? Защото по принцип човек си купува игра, която има мултиплеер, с надеждата и очакванията да играем мултиплеер. Обаче аз си я купих, цъкнах на мултиплеер и нямаше нито плеер матч, нито ранкет матч, не ми намираше, което означава, че никой не я играе мултиплеер или нещо е предсакан мултиплеера. Както с повечето рейсинг игри, които не са чак толкова известни, като Ignite, която също си я купих и бях разочарован от това, че нали нямаше мултиплеер. Нали, така че първото нещо, което се дразна в Steam, е, че има игри, които нали пише мултиплеер. Да, те реално имат, те технически имат мултиплеер, обаче никой не ги играе и няма как да се насладите на мултиплеер им. И това е много глупаво. Така че ако искате да се насладите на синглплеер, знаете, за mundo.net. Но да, по принцип има хора, които казват, купете си тази игра, купете си една игра, страхотна е. Обаче аз не съм от тези хора, защото нали това ще го кажа само ако играта наистина си заслужава, има смисъл да си я купите. Обаче ние живеем в България и тук заплатите са 230 лева. И какъв е смисъла да лъжа някой от вас да си харчи парите за игра, на която няма да му хареса нали толкова много, няма да може да играе на мултиплеера на нея. Само и само нали, просто това е безсмислено според мен. Няма смисъл. Нали, ако бяхме в някоя друга държава и взимахме 4000 евро, аз ще ви купя си тази игра. Обаче, нали, не живеем в такава държава. Така че знаете алтернативния вариант. Как можете да продате безплатно, вие сами си знаете. Нали, няма нужда да си харчите парите за такива игри. Но играта е хубава, това ще кажа. Синглплеер е хубав, за мултиплеер не знам. И това е единственото, което ме разочарова от играта, че няма мултиплеер. Но синглплеер е интересен, защото може да се разхождате свободно, нещо като GTA само че с коли. Доста е аркадна, това е якото на играта, че е доста аркадна, аз обичам аркадни игри. И можете абсолютно на всяка карта из мапата, виждате, че аз в момента карам из някаква гора. Нямам никаква идея. Ето виждате, можете да контролирате колата във въздуха също. Няма само коли, разбира се. Има и мотори. Така ще с вас, които са фенове на екстремните спортове, на кросовите мотори, наистина ще ви хареса тази игра, защото има доста скокове, доста каскади, които можете да правите с мотори. И както казах, е доста аркадна играта. И просто няма се притесняват от реализма и другите глупости, но да, графиката е добра наистина, на мен ми харесва, не знам по какви критерии мога да оценявам графиката, но на мен ми харесва. О, да. Физиката е някаква такава по-специална, по-специфична, но пак е интересна. Сега, как ще отида до това синьото, искам до това да отида, защото това е някакъв paint job, май не знам какво е. Аз играл съвсем скоро, играл съм само няколко пъти играта, състезавал съм само няколко пъти. И може си малко да ударим едно състезание, да видите за какво става въпрос. Но сега искам първо да отида до това синьото, да видя какво представлява. Виждам, че има някакъв скок пред мен, или това не е скок, а къщичка. Надявах се много да е скок. Виждате, че мапа е голям, не е малък. Така че да. Мисля, че прочетах, че беше 14 000 квадратни километра или нещо такова. Не съм сигурен, нямам никаква идея. Но е големичък. Може да правите каскади. Не знам как. Той моторист сам си ги прави. Така че да. Окей, сега трябва да преминем от тази страна. Тук. Виждам на мапа къде се намира това място. Близко е. Това е добре. И да, мисля, че започва да се стъмва. Да, има време динамично, което се променя постоянно.
не е да кажеш само на същото време да има в играта. И дайте, тук вече стигнахме до това място, надявам се, че е нещо интересно. Да се изсиля, предполагам, да не се удавя, не се удави. Това нова кола е ли? Окей. Okay. Това не е нова кола, това е нов paint job към една от старите коли. Окей. Okay. Сега става тъмно, затова просто му отцъкнем на кариера и да се състезаваме. Ето тук на Rocky, защото не съм добър. Ширам се с кросовия мотор. То нямам друг избор. Тук има статистики, както на почти всички игри на Codemasters, докато зарежда, което интересно не е като някои игри, които чакаш 5 години и няма нищо интересно, което да правиш през това време. Тук мога да си четеш статистиките. Окей, започваме. Интересно е, че можете така да си контролирате камерата, като в повечето, нали, такива нормални игри, които са Open World, ето можете да си я местите наляво, надясно. Знам, че може да правите трикове с мотора, ако някой ми обясни как, ще съм много благодарен. Окей. В момента ни пусна една доста интересна писта, на която се кара с голяма скорост. Издава един странен звук играта, не знам от какво мисля, че от ръчната спирачка. Да, ето. Май не от ръчната спирачка, ми от самото приземяване. Или може би саунда ми не е... Саундкартата ми не е достатъчно добра. Но това не трябва да ме притеснява, защото реално не ми пука. Тук ще минем. О, да. Окей. Okay. Има още... Няма никой пред мен, всъщност. Аз съм първи в момента. Искам се научи как се правят каскади. Много искам. О, да. Тук има разни цистерни. Абе, напомня ми доста на нази игра, която беше MX vs ATV или нещо подобно. Когато състезавате с кросови мотори. И АТВ-та също и беше доста интересна. Аз честно казвам съм голям фен на такива игри с мотори. Кросови мотори, разбира се. И тук предлагаме финала. Спечелих, найс! Също ще направим още на състезанието, даде ми... Да, играта е съпортната с Games for Windows Live. Не знам дали ще ви трябва акаунт, предполагам, че ви трябва акаунт. Може и без него, не знам, нямам никаква идея. Но ако сте играли GTA 4 до сега, това няма да ви е никакъв проблем, няма да ви е нищо ново. Така, сега да изберем друго състезание. Или да изберем Challenges. Да видим какво е това. Speedrun. Chopper Chase. Не искам с това. Добре, ще се създам с това, нямам друг избор. Окей, айде. С някаква АТВ, грозно такова. Аз не съм голям фен на АТВ, там според мен са доста грознички. И безмислени. Но това си лично му е не. Според мен кросовите мотори са доста по-яки от АТВ-та. Не знам, някакво не намирам интереса в АТВ-та. Мо трябва да стезавам с този хеликоптер май. Окей. Предполагам, че това няма да е толкова трудно. Айде. Не виждам какво правя в момента и каква е точно целта. Отдясно има някакви метри, които не знам какво точно измерват. Тоест хеликоптера не виждам неговите метри какво измерват. Но да. Айде. Дай газ, моля се. АТВ-нце. Предполагам, че няма да мога да го настигна. Той идеята е да го настигна или да го изпреваря, нямам никаква идея. Но предполагам, че е невъзможно с това возило да се направи. Или може би е. Мисля, че го изпреварих. Трябва само да го изпреваря. О, да, ето виждам финала. О, аз съм пред хеликоптера в момента. Мисля, че ще спечеля. Бързо, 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 бързо. О, спечелих! Найс.
И още един челендж и ще приключваме. Да, като цяло играта е добра. Заслужава си да я пробвате, но не си заслужава да похарчите пари. Поне според мен. Пак казвам, давам си лично моето не. Не искам да ви лъжи така нататък. Просто каквото прецени го казвам. Окей. Сега... Айде. Тази кола ми е любимата. Да, прича малко на Evo 10-ка. Отпред не знам какво прича, защото не съм я поглеждал. И не знам какво трябва да правя всъщност тук. А да, има нещо, което трябва да настигнаме. Да виждам го на мапа. Е. Да, и аз. Чудно не стигна каквото и да е това. Добре. Виждам го. Това ли е? Да, това е. Нищо по трябва да го изпревара. Това ли беше само? О! Нямам никаква идея какво трябва да направя, сериозно. Чай, само кажеш за VFA копана. Айде преварим буклитка. Така че някакъв бабен, който кара като загробище, така че... Без проблем ще го изпревара, предполагам. Да, поне на мапа да пише на къде трябва да карам. Това и това не пише. Много тегаво. Сега не искам да научквам на къде се кара. А тук или на тук? Къде? Тук е брат. Схващам. Какъв е смисъл от това състезание въобще? Трябва да го блъсна ли? О, да, това ли беше сериозно ли, трябваше да го бъсна просто, воу, доста трудно. Я имам какви коли мога да си купа. Мога да си купа коли, искам да си купа коли. Vehicle. Не мога. И иначе, и това е да много ви харесало клипчето, и ако ви хареса играта, пишете в коментарите, пишете какво сте взели от ратната разпродажба и други глупости, които по принцип ги чета и отговарям много креативно на тях. Задайте ми въпроси в Ask.fm, не ми задайте глупави за първо въпроси в Ask.fm, задайте ми интересни въпроси в Ask.fm, ако искате. А ако не искате, заварете си един конус в ректумът.